Син съм на алкохолик. И на майка ми била на просеката, с която беше чистачка. И да си имам дом, втори, трети, но не са посетители. И ти сега къде живееш? На улицата, в Калта. И от кога така? От 27 години, 8 месеца и 16 дни. Бехме на самата гара на квартира, след което се срамиме по най-жестоко начин ме предсака, прекара, изигра, извози, излъжа. Жени се заяви на алкохолик от Горомичко. Всичкия баш, който е купен от майка ми, била да просеката с тежък труп. Ето, трябва да се дели на 3 часа между батко и мен и нея. Тя го заложи за чиз, на батко ми и на мене остави два изпотрошени кревати и нищо повече друго. И тя сега къде живее? Къде е тя? Знаеш ли, чува ли се? Защо не те вземи при нея? Не става. Тя ли не иска или ти? Не, там пречката е мъжа и оня алаф див барлок, оня от алкохолик. А ти деца имаш? Не съм женен. И как преживя сега? От приятели бизнесмен. Верно, кои са тя? Не са популярни, не са известни. Има ли по някакъв начин вина държавата? За моето положение? Ми да. Не обвинявам никога. А сестра ти обвиняваш ли? Не, да. Ти кой набор каза, че си? 6-2? 62. Да. Брат по-голям от мен с 2 години, който днес към рождение му ден. Той що не ти помага, че що не си при него на рождения му ден? Не става. Там пречката е свехата. Жена му, она луда софийска курба. Я викам, че още до 80 снимки. Какво ще си купиш с тях? Вия, измислям нещо. Ядене, цигари? Да. Пиеш ли? Пинувам, ама вие не си пинувам с мезенци и с мерка за мезъм, колко ми е сладко.